И здравей от тук, аз съм Гогомендо 632. При мен е и Пепо Якия, кажи нещо. Сега ще покажа как се слага темата. Всички се го покажали. Сега е време и аз. Темата се слага. Тук цъкате десен бутон. Визирали, тук си избирате тема. От тук си избирате... Кой вика тъй, бе? Кой? Ето какво става. И това беше от мен, дано съм помогнал. Чао и чао.